Здравейте хора, аз съм СС109 и днес ще играем Майнкрафт. Един приятел ми направи челендж да си направя мой собствен честрум. Така, това е моят скин. Ето, кръсти съм го така, защото не знам дойде ми име. Така. Да знаеш, това си чисто мое издание на честрум. Просто съм набукал блокове в една празна стая и съм направил стая. Чай сега, че ми зарежда мейпа. Както виждате, има овца. Ама. Чай. Ще убием. Сега дигам левели. Това, вижте колко добре е направено и отвътре сега ще го кажа. Така затварям вратите и от тук просто отварям и цъкам ръчка. Просто цъкам ръчко. И то се диго. Така е. Сега, виждате, тук не съм сложил много неща. Когато намеря, слагам, както виждате, вече имам неща. Ето, това всичко е в мен. Сега ще го набъкам в честовете. Ще слагам неща. От всичко по едно. Тия съм сложил. Това. О, хора. Така. Дорве съм сложил. Често сложил ли съм някъде. Аха. И така, както виждате, всичко съм сложил. Сега трябва да го приберем. Поинк. Штоинк. Както виждате, съм ги крафтнал, убивал съм доста стендърмени. Имам два теста за такива неща, така. Сега се разполагаме с цялата къща, хора. Тъй. Ръчките тук. Имам и крила, между другото. Ето, видяхте, че полетях. Така, дор. Ръчки. Джи. Така. Тук ще го слагам. По-рано някои ще ми се повтарят нещата. Така. За малко ще спър клипа. Ето, това е моят честрум. Ако гледаш този клип и моите приятели и така, ето целият честрум, хора. И общо взето това е от целият честрум. Тук съм го набъкал с печки и крафтинга. В печките нищо не съм. Това са нещо като врати, ето. Но може да се минава между тях. Не са ги сложили правилно. Така. И това беше от мен. Чао, чао.